Драги зрители на телевизия Алфа, започваме с първата официална тема за днешното издание на Добро утро, България. При мен в студиото вече е историкът Георги Димов. Добро утро, Георги. Добро утро. С тебе в следващите минути ще търсим отговор на въпроса кой дърпа конците за разкола в Украина и какви биха били последствията. Но преди това, уважаеми зрители, с един малко по-различен акцент. Архиерейският събор на Сръбската православна църква не признава решението на Вселенския патриарх за рехабилитация на водачите на украинските разколници Филарет Денисенко и Макарий Малетич. Това съобщи РИА Новости. Филарет оглавява неканоничната Киевска патриаршия, а Макарий – украинската автокефална православна църква. Архиерейския събор на Сръбската православна църква не признава решението на Вселенския патриарх за реабилитация на водачите на украинските разколници Филарет Денисенко и Макарий Малетич, съобщава РИА Новости. Филарет оглавява неканоничната Киевска патриаршия, а Макарий – украинската автокефална православна църква. Съборът излезе със специално изявление, наречено «Позиция на Сръбската православна църква по църковната криза в Украина след последните решения на Цариградската патриаршия». Съборът констатира със съжаление, че Вселенската патриаршия е приела необосновано решение да реабилитира и да възстанови в свещеннически сан двамата водачи на разколнически формирования в Украина – Филарет Денисенко и Макарий Малетич, заедно с техните епископи и клира, се казва в изявлението. В документа се посочва още, че Светият архиерейски събор не приема това решение на Вселенската патриаршия като задължително за Сръбската православна църква. Архиереите припомнят, че преди време Филарет и Макарий бяха лишени от свещенически сан, а в последствие отлъчени от църквата. Съборът на Сръбската православна църква призовава Вселенската патриаршия и всички поместни църкви да бъде свикан всеправославен събор, на който да бъде обсъден въпросът за предоставяне на автокефалия, в това число и в Украина. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, сега се свързахме по телефон с Гора Нигич. Той е журналист и национален координатор по малцинствените въпроси на Сръбска партия Двери. Добро утро, господин Нигич. Добро утро, обаждам се от Сърбия и радвам се да се чуем отново. Господин Нигич, разкажете ми повече за решението на Сръбската православна църква относно събитията, относно църковните събития в Украина и каква е официалната позиция и настроенията в Сърбия? Още в начало трябва да кажем следното, че в Сърбия, ако гледаме от геополитическа точка, много повече са връзките между Белград и Атина, да не кажа, имаме много гръцки ученици между теолозите, отколкото връзките между Белград и Москва. Това е първото, което искам да кажа, че връзките не са непознати на българското общество между гръцките и сръбски и политически и духовни деятели. От друга страна, тези решения, които се случват в Украина и решението на Константинополския патриарх се тълкуваха в сръбската църковни среди, като всъщност не решение на гръцкия свят, понеже се изтъкваше много предавана, че нито патриарх на Антиохия, нито на Иерусалим, всъщност Александрия, които и имаха пряки контакти с патриарх Ириней сръбския, не поддържаха патриарха Вартоломей за решението в Украина. Искам да кажа следното, че тълкуването задълбочено в Сръбската църква е, че това е решение всъщност на един човек, т.е. на една патриаршия, и че не може да се казва, че това е решение на изцяло на гръцкия православен свят. Това е една гледна точка. От друга страна,
Има доста, макар че са малцинство, и руски ученици, да кажа, в Сърбия, които изтъкваха историческите проблеми с Фанара и така нататък, което също може би е познато и на българската общественост. Така че в този момент искам да кажа, че решението на Сръбската църква е логично, макар че имаше в новините, казваше се, че е имало натиск върху върха на Сръбската църква. От кого? От кого е бил осъществен този натиск? Това са, не може да се докаже от кого е, но се имаше надписи в пресата, че са някои западни посланици, дали става дума за САЩ или за Великобритания или така нататък, но всичко това не може да се докаже. Това идва се в сферата на таблоиди, да. Ние не можем сега да кажем, че това е вярно, но възможно е, че геополитически патриарха на Константинопол, който е, между другото, и турски гражданин, че той има връзки с американската политика. Да, има и такава информация, която ще... Ситуация, която не е много лесна. Добре, един последен въпрос относно връзките на Вартоломей с Съединените американски щати и по-конкретно някои разузнавателни служби. Ние ще ги коментираме в студиото на Добро утро българи малко по-късно, но един последен въпрос към вас. Какви биха били последствията от този разкол в Украйна? Толкова се в сръбските медии, че би били много голями последици, защото ние имаме, както и знаете, проблеми с така наречена Македонска православна църква, която всъщност имаше доста позиции, вързано и исторически, понеже знаете, че Македония е сръбско-български въпрос. Между друго, и ние тук искахме да от Сърбия да кажем, че примерно в Черна гора има разколническа черква на Мираш Дедейч, която е подкрепена от Мило Джуканович и така нататък и от други структури. Така че може би сръбската черква гледа и собствената си кауза в този смисъл, защото може да се каже, че тези черкви в Черна гора и други, които искат така наречена автокефалия, ако нямат исторически претензии ако нямат основа върз което да получат автокефалия, това няма нещо да бъде, което е одобрено от Сръбската черква. Така че мисля, че да заключа накрая и за българските зрители, основно е тук, че се появява едно, да кажем, пространство на свързване на православния свят и че ние гледаме на този проблем в Украйна като проблем, който трябва да се всъщност подкрепи канонично решение, а според мнозинството на сръбските улози, решението е в това, че Москва има абсолютна юрисдикция над украинската територия. Да, да. Благодаря ви за коментара, който направихте. Драги зрители, чухте Горан Игрич, журналист и национален координатор на малцинствените въпроси на Сръбска партия Двери. Както изпоменах и по-рано, студиото при мен е историкът Георги Димов. Георги, ти чу разговора ни с господин Игрич. В тази връзка аз тук прехвърлям и към тебе въпроса си. Тъй като има решение на Сръбската православна църква, въпросът вече минава и изцяло вече в политическите среди. Това е тема, която следиме и коментираме от няколко месеца в нашето предаване. Ще започна разговора ми с теб от гледна точка на българската позиция и позицията на Българската православна църква относно разкола на църквата в Украйна. Защо го казвам това и защо искам да повдигна този акцент? Защото има определени политически кръгове в България, които са част от управлението на страната и това, драги зрители, са конкретно бившият вицепремиер Валери Симеонов със своята политическа формация Национален фронт за спасение на България, които призоваха в декларация с настояване Българската православна църква да застане на позицията на разкола. Да застане на позицията на Вартоломей.
на позицията на Петро Порошенко. Въпросът ми има няколко аспекта към тебе. Не знам дали ще успееш да ги обхванеш в следващите минути, но първо, доколко една партия има право и трябва да се намесва в делата на църквата? Доколко Българската православна църква трябва да се занимава с въпроса въобще в Украйна? И в крайна сметка, нали има канони? Не трябва ли просто тези канони да бъдат спазени? Въпросът ви наистина има няколко аспекта. Всъщност, колкото и безобиден да изглежда този казус на вашите зрители и на зрителите на българите въобще, той е много опасен, защото има своите последствия. Всъщност, Украинската църква може да се превърне в онзи прецедент, който не е само да внесе разкол в православието. В целия православен свят. В целия православен свят, защото целият православен свят е така жената еклезия, църква. И православното общение, еклезиално общение или евхаристийно общение е много важно, тъй като напоследък се говори за геостратегия на православието или за геополитика на православието, която пряко засяга Русия. Какво трябва да уточним тук в случая? Ако трябва да сме по-конкретни, първо ще посочим, че църквата е може би най-консервативната структура, именно в нейната консервативност и в нейните канони, които не са динамични, те не се изменят с времето, а са въз основа на Вселенските събори, се крие именно харизмата и вярата в религията. И по никакъв начин ние не трябва да смесваме политически аспект с църковния аспект. Тоест, намесата на политически партии в църковната доктрина по никакъв начин не може да се обясни по друг начин, освен с неразбиране на първо място и във второ място с груба промяна и груба намеса в нещо, което има своята хилядолетна история. Самия православен свят е много единен. След 1054 година той имаше разделение между Запада и между Изтока, между католицизма и православието. И чак след този период може да говорим за ортодокс или православие. Православният свят измина своя нелек път. Той застина в своята вечност и в своето, бихме казали, в своята роля да подкрепя и да поддържа православния свят. И в този казус, който ние разглеждаме тук, трябва да подчертаем, че трябва да се говори за пост-византийски свят. И за да стане по-ясно, тъй като много се изговори на тази тема, аз искам да уточня някои неща. В пост-византийски свят се има предвид две линии на православието. Едната линия, която е консервативната линия и която линия е умерената линия, тази на Трети Рим и на Руското православие. Това е пост-византийското православие, което спазва канона. И на така нареченото фанариотско православие, което се ограничава до Вселенския патриарх, който, както подчертава вашият зрител, е гражданин на Турция, той е етнарх, той е турски администратор и съответно ние винаги българи сме водили борба с именно тези администратори. И най-простият пример, ако трябва да обобщим политическата намеса на лицето, което вие споменахте, е нашите борби през 1860 година за независимост на нашата църква и нашата екзархия, което е основата, фундамента на нашата национално-освободителна борба. Тогава ние сме положили огромни усилия, още от времето на Паисий Хилендарски. Съхранили сме това, което средновековното православие е дало за нас и в ролята на Търново, и преди това в Симеоновия век. Тоест, цялата българска история в един момент може да бъде изтрита, може да бъде изтрита наша национална кауза, това, което екзархията е постигнало и в действителност несъзнателно. Аз си мисля пак, че това е поради незнание и простота, чиста простота, защото днес в политиката виждаме една випуяща или ужасяваща посредственост. Може да стигне до там, че ние поддържаме една фанариотска кауза, срещу която се борили нашите възрожденски деци, нашите будители, с които говорихме тук. И това е недопустимо. Съгласен съм, че в забързаното ежедневие хората не обръщат внимание на това, но това е антинационална кауза, да не говорим, че е антипатриотична кауза. Не може патриот да поддържа фанариотска кауза. Това е смешно. Първо, нека тук да уточним, че въпросът с Украинската църква е много опасен, защото той може да има своите последствия. Ставропигалията или автокефалията, ако говорим с терминологията, тъй като аз съм византолог и мога да използвам тази терминология, на Украинската църква всъщност може да доведе до прецеденти, в които опасността е първо, както споменахме тук, за Македонската църква, защото Охридската архиепископия след е
преименувана в Македонска църква 60-те години на 20 век. И тъй като се търси връзка с Юстиниана Прима и майката на Константинопол, може да се окаже влияние на Константинополската църква върху Македонската и тя се обяви за автокефална и оттам македонската нация да стане факт. Първи проблем за България. Втория по-страшен проблем за България е, че томусът, който е даден след 50-те години на България, т.е. след 40-те и 50-те години на България, може да се окаже в крайна сметка също невалиден. Т.е. ако си позволи Вселенския патриарх да отменя томусите, както този даден на Москва от 1886 година, може да отмени и дадения на България томус и в действителност да предизвика разкол в българската църква. Какво означава това преведено на по-обикновен език? Означава разкол в българското православие. Ние бяхме свидетели на такъв разкол през 90-те години и тогава Вселенският патриарх помоли Максим да си подаде оставката. Последният се опълчи, запази единството или единението на българската еклезия или българската църква и на българския народ, но в последното си посещение Вартоломей подчерта на отношението си към българският патриарх, въпреки че той наистина е епископ на църквата, както и Вартоломей е епископ и папата е епископ, но той се отнесе към него като към епископ, т.е. не подчерта неговото патриаршеско достоинство. Всички тези сондажи са изцяло политически и те целят само едно единствено нещо – разкол в православния свят. Защото Русия след 1453 падането на Константинопол и особено в 15-16 век, когато Русия иззема православната роля в православния свят, в православното икумене, ние тук сме го коментирали в вашето студио, започва да поддържа единението на православния свят и изцяло доктрината за Третия Рим. А тази доктрина, която коментирахме, предполага три насоки. Съборност на църквата, запазване на византийската консервативност и на византийското православие, своята мистичност, катехона, т.е. църквата като преграда срещу сотирологична, т.е. ролята на навлизане на исляма, на католицизма и така нататък, запазване на чистата вяра и най-вече поддържане на православните християни в цялото икумение, в целия свят. Това нещо трябва да бъде иземено, да. Относно точно събитията в Украина, там един от основните политически двигатели, това е Петро Порошенко. Чисто простота и незнание ли седат зад неговите действия? Не стоят. Аз все повече, ако говорим за дълбочина, пак искам да отбележа, че ние тук говорим върху конкретни фрагменти, защото темата е изключително обширна. Тя е обширна, да. Аз мисля, че тук казус е един. Първо, казусът е така наречената папоцезариска ерес. Тоест, ролята на Вартоломей, той не веднъж е играл тази роля и по времето на Октомврийската революция вече Вселенския патриарх е играл. Тоест, опита на този патриарх, който има фиктивна власт, знат една много малко паство, да се намества все повече и повече и да взима все повече диоцези под своя власт. Първо, това е тази роля. Тоест, неговата лична амбиция за власт, която е подкрепена от определени държави, виждаме екзарците от Канада, от Щатите и така нататък. Втората роля, която е по-важна според мен, е първо да се разбие православието в Украина и в Washington Post се посочи, че с това разбиване може да се формира така че украинска нация. Ясно беше обяснено това нещо. Но по-скоро тук въпрос е, че след разбиването на православната църква, това ще доведе до наместа на униатската църква. А самата украинска православна църква, на която бяха дадени след 90-те години огромни правомощия от руската патриаршия, тъй като това е църквата майка или църквата патрон, а според православния канон, именно тя може да разреши само независимостта или автокефалията. Идеята е тя да бъде унищожена като влияние над православните граждани на Украина и да се достигне до униятството. Униятството е това оръжие. И църквата в Украина да се ефекта на доминото вече. Ефекта на доминото, това е изцяло политически и геополитическо оръжие за формиране на нация. Но ако оттам тръгне, то може да сегне и Македония, може да сегне България, може да сегне Молдова. Не случайно подчертава Молдова, защото там казусът беше много сериозен. Може да засегне Румъния, може да сегне и Сърбия. Затова патриарх Ириней така остро реагира. Така остро реагираха абсолютно всички православни глави, митрополити, именно главата на Антиохийската патриаршия, така че не Александрийски папа или патриарх, сръбския, полско-литовски, т.е. абсолютно всички църковни глави реагираха остро срещу това нещо и виждаме, че този проблем се отлага във времето и Българската православна църква реагира много правилно, тъй като тя отлага проблема за в бъдеще, защото църквата е стигнала своята вечност. Т.е. там нещата не са динамични и след падането на Константинопол, политическата власт, т.е. качената симфония, след изчезването на византийския Василевс, изцяло е игнорирана. Властта е оставена на
на православните събори. И виждаме, че такъв събор се отлага във времето в Украина. А ако трябва да сме още по-конкретни, именно един псковски монах Филотей, представя на руските князе, великите руски князе, после царе и императори, доктрината за Трети Рим и тяхното изземане на ролята на византийски император. Но виждаме, че тук Русия има една ограничена роля, т.е. тя не е агресивна, защото можеше да иземе тези функции и да се намеси в ролята на украинската църква. Относно събитията там, искам да припомним едно видео от 29.10.2018 година. Главата на украинската православна църква излезе с обращение. В Украина се правят опити за завладяване на църквата, но това е грешна духовна линия. Днес ни въвличат в формат на политическа партия, така че да ни ръководят политици, а не Христос. Това заяви предстоятелят на каноничната украинска православна църква, митрополит на Киев и цяла Украина Онуфрий, в ефира на украинската телевизия Интер. В Украина се правят опити за завладяване на църквата, но това е грешна духовна линия. Днес ни въвличат в формат на политическа партия, така че да ни ръководят политици, а не Христос. Това заяви предстоятелят на каноничната украинска православна църква, митрополитът на Киев и цяла Украина Онуфрий, в ефира на украинската телевизия Интер. В своето първо обращение към украинския народ в събота, предстоятелят на Украинската православна църква митрополит Онуфрий разказа притчата от Библията за сеяча, в която се разказва за сеяне на Божието Слово и за различната почва на човешките сърца. Той направи съпоставка със случващото се днес в Украина и Украинската православна църква. Такива обращения вече ще излизат в ефира на телевизията всяка събота. Те искат да докарат нашата Украина до такова състояние, до което е била доведена Византийската империя. Великата държава се превърна в Турция и вярата там не е православна, подчерта предстоятелят на Украинската православна църква. Митрополит Онуфрий също така заяви, че Украинската православна църква на Московската патриаршия е свързана с Москва духовно, молитвено, канонично и културно. По думите му, така трябва да бъде и занапред. Главата на Украинската православна църква категорично заяви, че Вселенският патриарх Вартоломей няма право да се меси в живота на Украина. По-рано митрополитът на Киев и цяла Украина Онуфрий отказа да се срещне с изпратените от Константинополската патриаршия двама американски екзарси, които са натоварени от патриарх Вартоломей с подготовката за предоставянето на самостоятелност на Украинската църква. Същевременно властите в Киев и неканоничната църковна структура в Украина планират до края на годината да получат томос за автокефалия, т.е. постановление за църковна независимост от Константинопол. Но томос може да получи само предстоятелят на Обединената църква, като той трябва да бъде избран на събора за обединение на православните църкви на Украина. Датата за този събор за сега не се посочва. От своя страна каноничната Украинска православна църква на Московската патриаршия, оглавена от митрополит Онуфрий, заяви, че няма да участва в подобно мероприятие. Припомняме, че заради решението на Константинополската патриаршия да започне процедура по предоставяне на автокефалия на неканоничната църква в Украина, свещеният синод на Руската православна църква обяви на 15 октомври, че прекъсва евхаристийното общение с Константинополската патриаршия на цялата канонична територия на Руската православна църква, включително и на Украина и Беларус. А отмяната от Константинопол на акта за преминаване на Киевската митрополия под юрисдикцията на Московската патриаршия от 1686 година, Руската патриаршия нарече канонично нищожна и политически подбудена. По-рано митрополит Иларион Волоколамски заяви, че Константинополската патриаршия загуби правото си да се нарича координиращ център на православието. Въпреки всичко, в Руската православна църква се надяват, че патриарх Вартоломей ще промени решението си да даде автокефалия на Украинската църква, но до тогава Константинопол ще се намира в разкол. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, припомнихме си и този материал. Връщаме се и продължаваме с коментар студиото на Добро утро българи. При мен е историкът Георги Димов. Това, което споменах е преди секунди, докато течеше видеото, това е нещо, което аз не разбирам. Предполагам и много наши зрители в момента си задават този въпрос. Как така се стига до този момент, че каноните те просто биват прескачани, те просто биват неглижирани, не биват спазвани? Всъщност, как се стигна до толкова силна и яростна позиция или как власт, която притежава Вартоломей,
че да може да осъществява този разкол, при положение, че наистина има канони, които са спазвани от стотици години. Как, от как, хиляди години от хиляди, каноните, да, вижте, те не трябва да се прескачат. Първото, което трябва да подчертаем е, че църквата и нейната, нейната роля съществува благодарение на тези канони, които са от хиляди години. Тоест, може да кажем, че те са още от четвърти век и са формирани още по времето на Константин Велики и в основа на Вселенските събори, които следват след това. Но Вартоломей първо се мъчеше въз основа на тези Вселенски събори да извади определени решения и въз основа на тях да променя каноните. Оказва се обаче, че византийските извори са много запазени и автори като Йоан Зонара и така нататък ясно уточняват неговата роля и т.е. видя се, че всъщност той не може да модифицира и да промени тези канони. Украинската църква и лицето на Онуфри е напълно права поради няколко конкретни причини. Нека да ги посочим кои са. Първо, един томос, който е даден, да, както в случая, че са дадени няколко томоса в 17 век, след срок от 30 години, ясно обявено това нещо, те не могат да бъдат променени. Второ, ако те трябва да бъдат променени и да се търси ставропигалия или автокефалия на тази църква в сред паството или в православната еклезия или църква, или окумене, вселена, всъщност трябва да се посочи първо майка, църквата майка и църквата патрон, която е Московската патриаршия, която дала огромна автономия, именно, между другото, на Украинската църква. Да. И третият казус, който е много важен, че ако това трябва да се промени, трябва да се промени чрез съборност или чрез един Вселенски събор, което Вартоломей по никакъв начин не се мъчи да инициира, защото всички глави на отделните автономни патриарши и на църквите в Синай, в Кипър, mm-hmm, и така нататък, ще бъдат против. Тоест той погазва всички канони, а когато са погазени каноните, тъй като говорим за съборност на православната църква, това е изпадане в ерес и автоматично отстраняване на самия църковен глава. В случая той спада в няколко вида ерес. Единият вид е ереста на папоцезаризма, т.е. на папата. И тук конкретна полза от това има западният свят, най-вече политическа полза. Второто е намеса, не канонична в делата на една автономна църква, а на един диоцес не може да има няколко автономни църкви. Тоест имаме една църква, която вече е действаща, която спазва каноните, която съществува. Не може на един диоцес, като Украинската православна църква, да съществуват още две църкви, които искат да заграбят имотите. Е, добре, в такъв случай, ако това нещо се осъществи, не каноничната киевска патриарша, ще бъде груба намеса, груба намеса, православна църква, неканонична, и ще доведе до разкол в православния свят, който разкол след 1054 ще бъде... Кой ще ги препознае тези? Първо, че никой няма да ги препознае. Аз и мисля, че тук ролята не е да се препознае, да се намеси западния свят и да въведе така, че унияство, което дълги години в Румъния се беше мъчено да се въведе, а което е едно оръжие на западния свят за унищожаване на православието, на влиянието на Русия, на влиянието на Руската православна църква и най-вече за създаване на украинска нация, която да бъде униятска по своя характер. Това е конкретното решение. По-рано в нашия разговор вие до части го казахте, но аз искам да се дообосновете сега повече. Удар срещу православието, абсолютно равнозначен на удар срещу Руската федерация. Абсолютно, да. Значи, вижте, както беше създадена украинската, нека да го кажем така, както беше създадена украинската нация изкуствено, както създадена македонската нация изкуствено за удар срещу България, така беше създадена украинската нация за удар срещу Русия. И понеже православието в Русия като фактор е водещо в момента за възхода на Русия, за руската духовност, mm-hmm, за държавата на духа, защото и България и Русия са държави на духа, а и руското православие, между другото, е водещата линия в много православни държави. В Гърция, между другото, тук ще отворя една скоба, само да подчертая нещо много важно. Когато е войната в началото на 19 век за независимост на Гърция, до голяма степен нейните основни противници са именно фанариотите. Те са против това нещо. И гръцката църква и до днес воюва с това нещо. И тук може да се появи един разкол в Атон и гръцката църква да поиска права по същия начин върху атонските манастири да ги отнемат от Вселенската патриаршия. Това стане един, представете си един ефект на пъзела в православния свят, стане пълен хаос, пълен абсурд. Но това е конкретната цел. Тоест, както искаме да създадем украинска нация, така искаме да създадем украинска независима църква, която да подпомогне тази нация и да бъде една язва в православието и съответно, респективно, в руската духовна роля. Тоест, всички тези събития е конкретно оръжие, което се използва. Са част от едно от оръжията, всъщност, в както го нарича част от новата хибридна война. Термините са много, те са еднозначни, въпросът е не е идиома, който се използва, просто това е удар срещу руското православие, срещу православието на и на Балканите, и на изток. Тоест, това е удар срещу православния свят, който е поредната част от войната за цивилизационните блокове, който е
има своите икономически, геополитически, геостратегически измерения и съответно може да доведе един разкол в православния свят, което ще обесили неговите позиции. Подобно е било и разцеплението в католическия свят, който после е довело до лютеранство и протестантство, нали, до калвинизма. Измеренията са идентични. Да. Тоест, може да има много тежки последствия в духовния аспект на православието. Добре, сега преминаваме и към друг акцент. Ние трябва да търсим в крайна сметка и един от двигателите в политическите геополитически среди. След броени минути, драги зрители, ще включим по телефона ОЗ полковник Владимир Константинов, офицер от Българското външно разузнаване, за коментар по тези въпроси. Но преди това искам да ви припомня един материал. Публично достъпни факти показват следното, че патриарх Вартоломей е пряко контролиран от американските елити и специалните служби. Това заяви главният редактор на списание Национална отбрана, директор на Центъра за анализ на световната търговия на оръжие Игор Кратченко, цитиран от медията Царград. По думите му, Константинополският патриарх Вартоломей трябва да бъде проверен за финансови и оперативни връзки с Държавния департамент на Съединените американски щати и не на последно място с ЦРУ. Публично достъпните факти показват, че патриарх Вартоломей е пряко контролиран от американските елити и специалните служби. Това заяви главният редактор на списание Национална отбрана, директор на Центъра за анализ на световна търговия на оръжие Игор Коротченко, цитиран от медия Царград. По думите на Коротченко, Константинополският патриарх Вартоломей трябва да бъде проверен за финансови и оперативни връзки с Държавния департамент на Съединените щати и ЦРУ. По-рано Царград, позовавайки се на информация на аналитичния център Катехон, съобщи, че зад проекта на украинската автокефалия, която Константинополската патриаршия агресивно популяризира, стоят американските елити, управляващи събитията чрез своя агент, влиятелния гръцки свещеник в САЩ. Публичните факти свидетелстват за пряката връзка между Константинополския патриарх и влиятелните американски кръгове и ведомства, сред които също така са политиците като Джордж Сорос и семействата Буш и Клинтън. Един от най-влиятелните хора в Константинополската патриаршия е отец Алекс Карлуцус, който отговаря за връзките с обществеността на гръцката православна архиепископия на Америка. Той е духовният съветник на ордена на Свети Андрей Първозванни, който обединява така наречените архонти на Константинополската патриаршия. С такава титла Константинополската патриаршия удостоява миряни за техни заслуги. Освен това, отец Алекс е изпълнителен съветник на фонда Faith and Endowment for Orthodoxy and Hellenism, който финансира институциите на гръцката православна архиепископия на Съединените американски щати. В резултат на това, фондът стана инструмент на американското влияние в Гърция. По информация на медия Царград, отец Алекс Карлуцус е в приятелски отношения с американските милиардери от гръцки произход, благодарение на което той успя да концентрира в ръцете си управление на финансовите потоци от САЩ в Константинопол от 90-те години на миналия век. Благодарение на това, той стана най-важният лобист в гръцката православна архиепископия на Америка. Карлуцус е в приятелски отношения с бившия президент на САЩ Буш Старши и бившия вице-президент Джо Байден, а чрез своя близък приятел мултимилионера Джон Кациматидис и с Хилари Клинтън. Сивият гръцко-американски кардинал живее в луксозна къща в елитния район на Ню Йорк в съседство с милиардера Джордж Сорос и поддържа приятелски отношения с бившия ръководител на ЦРУ Джордж Тенет. Всичко това ясно показва, че Константинополската патриаршия е под прекия финансов и политически контрол на елита и ключовите ведомства на САЩ. Благодарение на тези връзки патриарх Вартоломей стана тяхно слабо оръжие в борбата срещу Русия и православието. Драги зрители на телевизия Алфа, излезе информация, както видяхте от предният материал, изключително тревожна информация за това наистина кой спонсорира, дърпа връзките и всъщност конците за това, което се случва в момента в църковните въпроси. Както анонсирах и по-рано, сега за коментар сме се свързали с ОЗ полковник Владимир Константинов, офицер от Българското външно разузнаване. Добро утро! Утро! Чуваме ли се, полковник Константинов? Чуваме ли се? Добро утро, господин Михов. Добро утро, радвам се да ви чуя. Какъв е вашия коментар предвид информацията, с която излезе и беше публикувана в редица медии, чийто основен двигател на тази информация беше медията Царград, искам тук ясно да отбележа, а именно за връзките на Вартоломей с Държавния департамент на Съединените американски щати, не на последно място ЦРУ? Господин Михов, когато политиката и парите се намесят,
И в религиозните дела се стига и до разкол. Всичко е на, е прецеля, се прецелва именно към разкола на православния свят. Вече тук преждеговорившите доста разказаха, когато ти променяш една анатема от 17 век и подготвяш, защото всичко това е дълго подготвяно, бих могъл да спомена, че от още от началото на годината, пък и от миналата година се подготвят тези крачки и тези, които се, се интересували, следят какво се случва. Би трябвало да подчертая, освен на влиянието на някои американски среди, за които вече вие говорихте, аз бих искал да споделя и една друга информация, която изтече в общественото пространство. Това са едни 25 милиона долара. Господин Пьотр Порошенко събира от украински олигарски 25 милиона долара като подарък за Вартоломей. Това известно ли е? Не, аз от вас го разбирам това сега. Така. Порошенко предава обаче на Вартоломей само 10 милиона. Във връзка с което Вартоломей подменя своята визита през месец юли в Украина по повод 1030 годишнината от подкръстването и си иска остатъка. Тези 15 милиона, така или иначе, бяха допълнително предадени, поне така се говори. И за това се стига и до срещата на Порошенко с Вартоломей. На която се подписа, на която се подписа един договор за сътрудничество. Тоест, нещата, освен политически характер, имат и един малко по-друг намирисващ. Можем ли да направим, извинявам се, че ви прекъсвам, можем ли да направим и една историческа препратка към не чак толкова далечното минало от нацистска Германия? Аз бих искал да си спомня и да припомня на вашите уважаеми зрители отношенията между Ватикана и фашистска Германия. Имате ли нещо против? Да, даже една снимка сме извадили. Архивна стара. Отто фон Бисмарк, канцлер на Германия, провежда една антикатолическа политика. С каква цяло общо взето да прибере някои от имотите на католиците в Германия. Да, обаче, при изборите 33-та година в Германия, католическата партия Център подпомага Хитлер и неговата партия НСДАП да дойде на власт. Така че отношенията се затоплят и това, което не успява да направи ватиканския нунций в Германия, кардинал Пачели, бъдещ папа Пий 12, успява да го направи пред папа Пий 11. Тоест, един конкордат, и така наречени имперски конкордат от 20 юли 1933 година между нацистска Германия и Ватикана. Тук обаче не трябва да пропуснем и още един факт. Създателя на фашото, на фашизма, Дуче или Бенито Мусолини, се смята за водач. Той не признава папата. Да, но вижда, че католическа Италия, пък и католиците по света, без папата не би, от тях не, той не би могъл да намери подкрепа. Затова той се среща с папа Пий 11 и се подписват лутеранските договори. Ватикана тогава е бил обграден от всички страни с една висока стена.
стената се пробива и от към Рим, страната на река Тибър, към Ватикана се прави един булевард, който се нарича и до ден днешен булевард Кончилиационе, което значи присъединяване, признаване и прочи, и прочи. Види, да, навеждат на мисълта тези примери от историята, че нищо ново не се е случило и нищо ново не сме научили от тази пуста история. Добре, добре, благодаря ви за коментара, който направихте, полковник ОЗ полковник Владимир Костинов. Аз искам само да припомня нашите зрители, че полковникът работи като бивш разузнавач, конкретно и точно в Рим. Благодаря ви още веднъж за това включване. Ние темата ще завършим с нашия гост Сиото, историкът Георги Димов. Интересни препратки направи полковник Владимир Константинов. Какво е важно да кажем за финал? Какво е важно да кажем за финал, наистина, за да насочим погледа на българските граждани именно към тези събития? Става въпрос изцяло за пари и власт, на един духовен климат. България не веднъж, именно от големия учен Лихачов, бе определен като държава на духа и за да съхраним такава, ние трябва да гледаме духовно нещата. И не трябва да позволяваме на хора, които не познават духовните аспекти, камо ли църковните аспекти в дълбочина, да намесат политиката в каноните. Защото църквата е оцеляла, такава каквато е, като консервативна структура, благодарение на своите канони и на съблюдаването на тези канони. Примери може да е много и препрати към историята, нека да не влизаме в тези детайли. Но искам да подчертая, че историята наистина все едно се неглижира, не се познава и не се взимат пулките. Защото Фераро-Флорентинската уния от византийската история е типичен показател и се стига до латинската митра или до тюркския тюрбан и се избира тюркския тюрбан, защото латинската митра в случая повече пречи от тюркския тюрбан. В момента Вартоломей прави поредния опит, защото такива опити познава историята през 40-50 години, да намери своето място под слънцето. С Лозанския договор той беше ограничен, даже в един момент се говореше, че неговата власт в Турция ще бъде ограничена. Имаше една турска църква, която може да го измести. Вартоломей търси своето място под слънцето, търси своята финансова подкрепа. Той намира именно в интересите на щатите, на Канада, затова тия екзарси са именно оттам, не православни. Това са униати. И именно чрез една бъдеща уния с Рим, което може да доведе не само до разкол в православието, но унищожаването на православието. И тук мисля, че ролята на катехона на Русия е много правилна, ако се разбира какво е това. Това е именно въздържането, да, или срещу антихриста, и въздържането и запазването, консервирането на православната църква. И ако говорим за консерватизъм, за патриотизъм, за национална българска история и за антифанариотска роля, т.е. това, което въз основа на което българската нация съществува още от 19 век, ролята, която някои политици играят, е абсурдна, тя е антипатриотична. И бихме казали, че показва не само незнание, ами показва огромна вреда на българската национална доктрина. Така че това е недопустимо. Много ти благодаря за интервюто, което ми даде Студиото на Добро утро, България. И надявам се, че успяхме да отговорим на всички основни въпроси по тази тема. Разбира се, това е тема с продължение, предвид, че събитията търпят и продължават да се развиват ежедневно във връзка с ситуацията. Благодаря ти още веднъж за това гостуване.